Здравейте, приятели! Аз съм Селина, вие гледате Insolence World. Така, днес ще правя видео за смотаните свалячи. Нека да започваме. Красавици, айде излезем до вечера. Хей, не виждаш ли, че съм на среща в момента, тъпана? Кой е? Той е загубеняк ли? Аз съм по-добър 1000 пъти от него. Мъжник, какво ми се прави зендала и там да прибия сега? Бой, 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 бой. Хей, спрете веднага! Няма да се карате заради мен. Сега ще стана от тук и ще си тръгна, ако още веднъж си кажете една ваша дума. А ти се разкарай от тук. Аз тебе не те слушаме и сега, ако искам, ще го прибия този бой. Сега, ако ти дойдеш, какво става? Тръгвам, защото искам нещо, ти ми кажеш. Хучето се разкара, иначе сега ще го прибия, му скочи така. Шпай на земята, ако му скоча. Спокойно, не се ядосвай. Спим кафето, тук остей от този мръсник. И така, приятели, това беше моето видео. Отдолу ще са на моите социални мрежи. Абонирайте се за мен. Ако ви е харесало това видео, дайте палче нагоре. Чао до другия път.